за да може да кара. Кажете здравей, здравей. Здравей. Така, вижте как. Значи това според мен е много хубаво изчистена рампа. Аз съм отлично. Ето вижте, значи тук няма начин да се спънеш. Сега ще се изцапаш, ама. Може ли го малко да дадем тази тръба да снимаме 2-3 трика, защото снимаме филм?